Здравей, Кристофър! Аз съм твоя татко и това е моето първо видеообращение до теб. Ще го пита защо не си чувал нищо за мен и защо не си ме виждал. Това ми е много трудно да ти обясна. Малък си, за да ме разбереш. Но искам да ти кажа, че повече от 2 години се опитвам да се свържа с теб и не успявам. Никой не иска да ми помогне. Едни се правят, че не ме чуват, други казват, че не могат да ми помогнат и така времето минава. Ти скоро навършиш 6 години и искам да ти пожелая, че си рожден ден, да си жив и здрав. Може би ще чуеш това пожелание не на време, но няма значение. Искам да ти кажа, че много те обичам и не минава ден без да мисля за тебе. Много искам да те прегърна силно и да те целуна дълго, но не мога, не ми дават. Какво да се прави? В живота се случва странни неща, без да ги желаем. Това, което ни принуждава да преживеем, се е случвало и с други хора. Каква е историята на твоята баба? Нейната майка умряла, когато баба ти е била малко дете. Баба ти е отгледана от баща й, а една нейна съседка е проявявала съжаление и е помагала в отглеждането на баба ти. Баба ти на практика е израснала без един си родител. А сега ще ти разкажа много налепата история на твоя дядо Гошо. Тази история ми е разказана от твоята майка. Бащата на дядо ти Гошо е изоставил жена си и него самия и отишъл да живее при друга жена в някакво село близо до Велико Търново. Той ги изоставил, когато дядо ти Гошо е бил малко момче и още по-лошото е, че този човек никога не се е опитал да ги потърси и да се срещне с дядо ти, макар че дядо ти Гошо съм сигурен, че искал да види баща си. Когато дядо ти Гошо пораснал, оженил се за баба ти и се родили майка ти, вуйчо ти, Виктор, дядо ти Гошо решил да потърси баща си. Заедно с баба ти отишли в селото, където живеел баща му и почукали на вратата. Отворила им жена му. Баща му не бил вкъщи. Когато ги видяла и познала, тя се развикала и изгонила. Дядо ти Гошо и баба ти се прибрали във Велико Търново. Часа като се прибрали, на вратата почукали от полицията. Попитали дядо ти Гошо дали е ходил в селото на неговия баща. Разбира се, той отговорил, че е ходил. Тогава полицаите казали, че има постъпило оплакване от жената на баща му, че той е размахвал нож и е заплашвал, че ще убие. Разбира се, тя е излъгала. Дядо ти не е размахвал нож. Но полицаите не повярвали. Те предупредили дядо ти, че ако още веднъж отиде там, за да се види с баща си и постъпи подобно оплакване, той ще бъде арестуван. Дядо ти Гошо се оплашил и повече никога не потърсил баща си, нито баща му потърсил сина си. Когато обаче бащата на дядо ти Гошо умрял, го извикали на погребението. Той отишъл и тогава започнали да питат кой е човекът, който толкова много прилича на покойния. Те не знаели, че дядо ти Гошо е негов син. Каква е поуката от много тъжните истории на твоя дядо Гошо и на баба ти? Ами жената, с която живеел бащата на дядо ти, не му е разрешавала поради някакви причини да контактува с сина си. Затова тя е излъгала полицията, за да ги държи далеко един от друг и да ги отчужди един от друг. Тя се е послужила с измама и така един баща не е виждал сина си и един син баща си. Звучи много жестоко и безумно, но е истина. В едно съм сигурен, баба ти и дядо ти са искали, както повечето хора на тази земя, да имат баща и майка. Затова сега не могат да проумея защо не ти дават на теб да познаваш баща си. При положение, че баща ти е жив и иска да те вижда, защо иска да ме погребат при живе? Техните съдби би трябвало да са поучителни. За жалост обаче някои хора не си вадят поука. Или може би те са толкова объркани и психически повредени от техните лични драми, че приемат за нормално и естествено едно дете да израсте без да познава баща си. Аз съм далеко и това е лесно изпълнимо. При положение, че имат влияние и авторитет пред съдебните власти и полицията, за тях става много лесно да държат татко ти на далечно разстояние. Кажи ми, синко, на кого биха повярвали? На мен, който живее на хиляди мили през океана, или на майка ти, вуйчо ти, дядо ти и баба ти, които са в България? И то при положение, че двама от тях работят в системата на правосъдието? На мен обаче всичко това ми звучи нечовешко, чудовищно, долно, ниско и абсурдно. Само на мерзавци може да им дойде много подобно нещо. Трябва да си паднал много ниско морално, трябва да си деградирал като човек, а може би трябва да имаш някакви садистични наклонности, за да можеш не само да си помислиш подобно нещо, но и методично да го провеждаш в действие. А сега да ти разкажа за сестра ти Диана. Ти имаш сестра, която днес, когато правиме това интервю,
Тя е на 19 години. Тя вече е голяма момиче. Та когато се разделихме с нейната майка, аз пак имах подобни проблеми да я виждам. Непрекъснато ми правиха спънки. Веднъж баба й ми каза, че когато тя стане голяма, няма да иска да ме вижда. Това ме амбицира силно. Аз реших, че няма да позволя да му отчуждат от дъщеря ми. Започнах да я посещавам редовно всеки месец. Тогава Диана живееше при майка си в Стара Загора, а аз живеех в София. Нарочно не се разведох с майката на Диана, за да мога да я посещавам, когато пожелая в детската градина. Освен това се обаждах всяка седмица по телефона и така през всичките тези години ние не загубихме връзка един с друг. Всичко това започна, когато Диана беше на 3 годинки и като резултат Диана винаги казваше, че иска да живее при мен. Аз пък винаги съм обещавал, че когато мога ще я взема. Когато Диана стана на 14 години, тя пожела да се премести при нас с майка ти. И така, тя дойде при нас в Форт Уейн. Преместване, което може би стана една от причините да се случи всичко това между нас. Но, Кристофър, аз спазих обещанието, което бях давал години наред. До ден днешен Диана живее в моята къща. Същата къща, в която живея и ти, когато дойде от родилното. Сега Диана има свободата да общува с майка си и роднините на майка си. Това зависи само от нея. Вече повече от 2 години се боря да се добре до теб и не мога. Ще го питаш защо само 2 години? Ами защото преди това беше малък. Ти не можеш да говориш. Сега започваш да ставаш голямо дете. Вече си на 6 години и съм сигурен, че питаш за мен. Мога да предположа какво ти обясняват. Но знае едно нещо. Аз не съм избягвал както бащата на дядо ти. Аз не съм престанал да настоявам, че ти трябва да се върнеш в Съединените щати, за да бъдеш близко до мен. Аз все още живея в града, в който ти си роден, в къщата, в която те доведохме от родилното, болницата, в която си роден е само на 4 км от тук и всеки ден минавам с колата покрай нея. Аз не съм избягал от теб, напротив, теб те задържат далеко от мен. Без мое съгласие и не желая да те върнат. И още по-страшното. На теб ти отказват правото да говориш с мен и по телефона. Кристофър, аз вече започвам да се убеждавам, че никой не иска да ни помогне. Никой не го интересува това дали ти имаш баща и аз имам син. Повечето от тях имат бащи, майки, синове и дъщери. И всички те по-добре знаят от нас дали ние трябва или не трябва да се познаваме и да говорим един с друг. Или може би на тях им е все едно. Нали те си имат всичко, за какво им трябва да ни съчувстват? Искам да ти кажа една поговорка. Спасението на давещите се е в ръцете на самите давещи се. Ако не се борим за нашите права, никой няма да ни ги даде. Може би нашите права не са удобни за някого. Понякога човек има права, но те не винаги му ги дават. Често, за да получиш правата си, трябва да употребиш много усилие и енергия. Когато човек се изправи при такива препятствия, често се уморява и отказва да се бори. И тогава става страшно. Тогава човек се примирява, тогава човек се предава. Точно това очаква да се случи с нас двамата. Те искат да се примирим и да приемем съдбата си такава, каквато те са определили за нас. Но ние не трябва да се предаваме. Трябва двамата да се борим за нашето право да бъдем баща и син. Само заедно можем да успеем. Със всеки изминал ден някой ни ограбва, сякаш всеки ден някой реже нещо от нас и ни усъкътява за цял живот. Взимат ни го безвъзвратно и времето не може да се върне назад. Дали поради това, че баба ти и дядо ти някога са били подложени на същата тази инквизиция на живота и съдбата, ние сега не плащаме за това? Но аз знам, че ще дойде ден, когато никой няма да може да ни пречи. Аз чакам този ден. Обещавам ти да го дочакам, така както бях обещал някога на Диана и няма да позволя никой да му отклони това мое обещание. Ние не трябва да позволим да се случи това, което се е случвало между дядо ти и неговия баща. По-хубаво е да ме видиш приживе, вместо да изпънат в дървен съндък, така както дядо ти е срещнал неговия татко. И не заради друго, ами заради глупостта на баща му и неговата проста жена. Искам да знаеш, че винаги съм искал да бъда с теб, ти да бъдеш с мен и да ти дам каквото мога от мен. Искал съм да получиш това, което съм получавал от моите родители и да ти дам част от това, което се опитвам да предам на сестра ти Диана. Искам да знаеш, че имаш баща, който те обича и не минава ден без да мисли за теб. Кълна се във всичко най-свято за мен, че това е така. И ако някой ден почукаш на моята врата,
Няма да има кой да ти изгони. Обещавам ти.